можеш ли да направиш ветрило с тия карти? В смисъл, аз мога много ветрила. Мога това ветрило. Мога това. Ти можеш да правиш ветрила от карти да ги продаваш. Мога ето това, което е. Чакай, това е най-якото ветрило, което мога. Найс! Здравейте, скъпи мъжета, как сте? Аз съм Кико и днес съм с Велизар, който е фокусник. Направи някакъв трик, направи ветрила. Ето, това е ветрило. Днес сме решили да ви покажем няколко фокуса, по-скоро той, аз се разбирам от фокуси. Затова днес аз просто ще реагирам на фокусите, които той ви показва. Кажи някакъв фокус сега. Добре, така виж, избери си карта. Да се избера карта. Да, избирай. Някакъв. Добре. Това ми е картата. Ето това. Да. Това е картата. Да, и аз да видя. Добре. Добре. Обвали ли е това? Купа. Виждаш ли колко разбирам от карта? Добре, запомни картата. Жия, запомни я. Джей със сърце. Добре, виж, постави ето там. Ето там, аз искам да. Друга, да ти така ще си я вземеш от някъде. Ето аз я виждам даже. Тази ли е? Най-горната? Не. Ужас. Добре, гледай. Ще штракна и в момента ще качи нея отгоре. Е, защо? Как? Гледай. Тя беше тука. Гледай, остане я по средата. Ето. Да, а не може да е от толкова. Ето виж, не е най-горната. Не, да. Штраквам и пак иде надгоре. Ето и ще го направим по-интересно, защото е надолу. Покажи на хората как го правиш, защото аз не знам какво правиш. Штраквам и гледайте. Штраквам и получава карта. Идем надгоре. Добре, гледайте, ще опитам кое е по средата. Виждаш? Ама на тях покажи сега. Ето. Значи вижте какво направи, аз не знам какво направи, вижте вие. Ето я влиза тук. Виж, дръж. Штраквам и идва. Тук, защото това е най-главното. Това е, има ли друго? Не, няма. Ето, само една. Ето, вижте, сега я ще го направя този фокус, това е картата. Слагам я така по средата, штраквам и готово. О, браво, бе, много си добър. Какво ще ми покажеш сега? Гледай това. Асо Каро, нали така? Така. Не, че знам какво е това. Да. Асак, така го да, знам. Асак, давай, гледай. Къде отиде? Къде? Ето виж. Покажи ми го, отдолу, отдолу е. Ето, виж. Това е седмица. Ето, и отдолу не. Е, тройка е това и? Виж, ако стракни, ако покароса ще идва. Защо? Ти някъде имаш някакви ръкавите, които си го слагаш. Покажи на хората какво правиш, защото аз лично за не разбирам. Ето, гледайте. Това е карта. Седмица. Диаманче, каро. Такова. Остро, да. Някъде го слага. Не, просто го размахвам и става. Чакай малко сега, я пак го направи това. Тоя път ще го забавя на компютъра. Добре, картата не е ли тук? Къде? Не. Ти някакви принтирани карти си взял, май. Не, различни са, ето виж. Всички са различни. Не. Абсолютно до една. Искаш още един да покажеш сега. Още два ще ме покажеш, защото нещо на подалкаш тук. Добре. Започвам да изпускам картата, ти кажи някъде стоп, къде ти да е. Чули? Добре. Започвам, кажи някъде стоп. Стоп. Добре. Вижте картата, която иде. Аз я видях. И те я видяха, да. Горе-долу ще запомниш ли? Горе-долу. Аз се помня. Добре, да ви не знаеш картите заради това. А, помня, аз не съм толкова тъп. Добре. Трябва да се опитам да я познаех. Тази ли? Не. Тази? Не. Ужас, добре, чакайте га. Дръж на малко. Така. Картата ще започне с това, че е червена карта, нали? Да. Червена карта е. Добре, освен червена, тя не е купа, поред мен, значи там не е купа, е каро, диамантче. Да, ама в буквата знаеш ли каква е? Еми, знам, че не е цифра и е буква. Ами аз го издадох, да. И съм сигурен, че е поп-к. Да, защо, как? Ти тази карта май не я видя. Нещо тук се нагласяш си, чакайте, е това е картата. Поп-каро. Той нещо се наглася, то фокус няма как да ви го покажем. Добре, аз не вярвам. Айде сега ще го направя този фокус на него. Давай. Айде сега кажи стоп някъде. Стоп. Така. Това е картата, нали? Да, да. Така. Това ли е картата? Не. А, ужас. Това ли е? Не. Ами значи е това. Ето. За малко близко. Нещо не ме бива май. Добре, покажи ми още един фокус, да видя тая магия толкова какво се случва. Ти сигурно медитираш всеки ден. За това. Да, по няколко часа. Добре, покажи ми още един фокус. Добре, чакай, дръж на малко. What the fuck? Да, случва се и пасна ръка. What the fuck? Откъде ги изкара? От остатъ ми излиза. Подявалите, не. Какво подявалите, защо? Аз съм шок. Край, туширан съм на земята, не мога да повярвам защо, как и кога. Случва се понякога. Ужас, не мога. Добре, аз
имам нужда от... Да. Имам нужда от малко спокойствие, да почивка. Да, дойде ми в повече, не знам какво стана. Това беше от първата част на нашия клип. Неговият клип ще бъде долу в описанието, качени са по едно и също време. Вижте другите клипчета, абонирайте се, абонирайте се за неговия канал. И това е от нас, благодарим ви, чао! Чао! Не, край го обима просто. Добре. Това не мога да го повярвам.